Как да свържете вашата биокамина с мобилното приложение на Планика? Изтеглете и инсталирайте приложението, изписано на екрана. Ако няма открити камини, върнете се в предишното меню. Изберете бутона «Настройки» в долния десен ъгъл и изберете «Инструмент за конфигурация». Тук можете да се абонирате, за да получавате новини за нашите продукти. Изберете бутона «Свързване». Отворете контролния панел на вашата камина и задръжте бутона за безжична връзка за 3 секунди, докато светлината започне да мига. Изберете бутона «Напред» и отворете настройките за безжична интернет мрежа на вашия телефон. Изберете мрежата, показана на екрана. Изчакайте, докато връзката е осъществена. Върнете се към мобилното приложение и изберете бутона «Напред». Изчакайте няколко секунди, докато вашата камина се появи, след което изберете бутона «Свързване». Изберете вашата интернет мрежа и въведете паролата за нея. Отворете настройките на интернет мрежата на вашия телефон и изберете мрежата от предходната стъпка. Върнете се към мобилното приложение и изчакайте, докато видите надписа «Готово» или «Няма гориво». Изберете бутона «Свързване». Щом видите следния екран, връзката е осъществена.